На 7 октомври 2015 година в хотел Шератон се проведе тазгодишния бал на топ моделите, организиран от лорд Евгени Минчев. По червения килим минаха Трио Карамел, Ванеса, Алекса, Бони, трите грации, носителки на титлата Мис България, Росица Иванова, Наталия Гуркова, Симона Евгениева, както и много други грации от бизнес елита на страната ни. Трио Карамел и Ванеса получиха награди за най-добре облечени звезди в България, Fashion Idol в категория моден дебют. На Ара Мюзик спазиха дрес-кода на събитието – люляк и шоколад. Алекса бе сред специалните гости на събитието, като блестеше неотразимо в обсипани с камъни рокля в дрес-код люляк. Трио Карамел прекрачиха червения килим в стилно и елегантно бяло. Ванеса, както винаги, заложи на класическото черно, заради страстта си към истинския черен шоколад. Ме притежаваш и понякога да ме подчиняваш. Караш ме да губя вярната посока. И го искам, и го мога. Диагнозата ми май не ти е ясна. Мога да съм малка и опасна. Не е трудно да ме видиш много прясна. Скъпи станах, летия. Лорд Евгени Минчев сподели пред нашата камера, че едни от най-красивите и изискани дами и господа ще бъдат специални гости на бала на топ моделите 2015. Бони беше една от най-атрактивните дами на вечерта. Тя благодари на Евгени Минчев и на Фен ТВ за това, че никога не я забравят. Пред нашата камера Бони блестеше и каза още, че съвсем скоро ще снима нов видеоклип и е много вдъхновена точно в този момент. Сингълът е с работно заглавие "Мъж легенда". След като Ванеса получи награда за най-добре облечена певица в категория дебют, успя от сърце да благодари на лорд Евгени Минчев за приза. А водещия на Фен ТВ Йовко Вричев, разбира се, за пореден път успя да изненада Ванеса и подари огромна кошница с цветя. Позволи ми се да съм на фаза, от която не мога да изляза. Но живота си как да го живея, не ми казвай, аз умея. Като мен такава друга няма. Скъпи, много сложно ли ти става? Трио Карамел споделиха, че са изключително щастливи, че в ръцете си държат първата си специална награда в категория мода. Добър вечер от нас. За нас е огромна чест, че господин Евгени Минчев ни дарява с неговата любов, с неговата енергия и сме изключително щастливи от факта, че тази вечер сме тук и искаме да благодарим на него и на нашия продуцент господин Виктор Касъмов за цялата любов и подкрепа. В творчески план музикалната сензация Карамел споделиха, че подготвят нови проекти, а наградата, която получиха от лорд Евгени Минчев, подариха на своя продуцент Виктор Касъмов. Усмивка, штрак, ето снимка с мен. Похвали се на всички, не ми е проблем. Познали ме, отличавам се. Онази, дето води с много крачки напред. Аз съм секси хапка, ти отваряш уста и балонно дъвка, пукам го, чао за сега. Достатъчно, аз ти правя партито. Влизам ударно, по-добро кога е било. Алекса сподели, че е изключително щастлива отново да е специален гост на партито на Евгени Минчев. Пред нашата камера тя каза, че съвсем скоро ще излязат нови 2 проекта. Вие очаквайте изненади и провокации от Алекса. Да, държате тук. Не искам друг.